Старите панелни жилища често се усещат по-големи от новото строителство. Но защо? Напишете в коментар кое предпочитате. Старо панелно жилище или нова тухлена сграда. А сега да видим разликите. Първа разлика. Важен е различният стандарт в строителството. Преди панелните жилища са правени с по-голяма реална квадратура, за да събират по-големи семейства и повече хора. Днес масово се строят двустайни и тристайни жилища, защото това е най-голямото търсене на пазара. Втора разлика. По-малко общи части. При панелите процентът общи части е значително по-малък, което значи, че плащат за повече реална квадратура. Това е основната причина еднаква квадратура панелно и ново строителство да се различава в големината. Трета разлика. Моделът на новото строителство е различен. Инвеститорът оптимизира сградата, повече апартаменти, повече общи части, по-малки, но по-функционални жилища. Но това не значи, че новото строителство е по-лошо. Често разпределенията са по-функционални, а сградата е значително по-енергийно ефективна. Накратко, панелите са по-големи като квадратура, но новото строителство е доста по-ефективно при използване на пространството. Ако желаете да получите безплатна консултация при покупка-продажба на жилище, свържете се с мен Калоян Муканов, брокерът близо до вас.